Здравей и добре дошъл или дошла в моето пространство за медитация и спокойствие. Радвам се да те усетя, че си тук. Щом си тук, няма нищо случайно. Отпусни се и си подари няколко минутки спокойствие само за теб. Ще се радвам, ако тези медитации те носят полза, да ме подкрепиш, като последваш канала, абонираш се, разкажеш на приятели. Можеш да ме подкрепиш и с малка парична сума, прочети повече под видеото. А сега просто седни удобно някъде, където се чувстваш спокойно. Увери се, че никой няма да те притеснява в следващите 20 минути. Можеш да запалиш ароматна свещ, ароматна пръчица. Отпусни се, легни, седни, завий се с одеяло, постави възглавница под главата, направи това, което те чувства спокоен. И се отпусни. Затвори очите си и започни да наблюдаваш дишането. Вдишай бавно през носа, усещайки как въздухът пълни дробовете ти. И издишай плавно, плавно през устата. Освободи напрежението. Направи това няколко пъти, докато се увериш, че спокойствието се настанява нежно в съзнанието ти. Знам, че е трудно. Аз съм тук. Слушай моя глас и се отпусни. Остави мислите си да се разхождат в съзнанието, без да взимаш фокус над нито една от тях. Не дей да режисираш. Пусни контрола. Наблюдавай дишането. Вдишваш през носа. Издишваш бавно през устата. Като си представяш как напрежението ти сякаш се изпарява. И отново вдишваш и издишваш. С всяко дихание усещаш как тялото ти става по-леко. Умът спокоен и ясен. А сега насочи дишането си изцяло през носа. Наблюдавай струйката въздух, която минава през ноздрите ти. Вдишваш и издишваш. И отново. Сега си представи, че от стъпалата ти расте здрав корен, който се спуска дълбоко, дълбоко в земята. Той е стабилен, силен е и те държи в безопасност. Представи си, визуализирай как през него тече енергия на изобилие и сигурност. Усети я като топла светлина, която те
обгръща нежно и те изпълва с увереност. Вдишваш и издишваш. И отново. Усещаш как тялото ти става леко отпуснато. Отпусни главата. Отпусни лицевите мускули. Усети как се отпускат раменете. Нежно надолу отпускането продължава по гърдите, корема. Отпускаш цяла предна част на корпуса. Вдишай, издишай. Усети отпускане в таза, опашката, бедрата ти. Поеми дълбоко въздух, а сега отпусни левият и десният крак, чак до върха на пръстите. Вдишай и издишай и нежно пусни напрежението от гръбначния стълб. Сякаш потъваш в меко облаче. Отпусни гръбнака. Наблюдавай дишането и остани в тази точка на покой. Сега си представи енергията на изобилието като златна светлина, която започва от слънчевия ти сплит, твоята точка на личната ти сила. Усети я как пулсира, а разширява се и се разлива надолу към корема. След това нагоре към сърцето, чак до върхът на главата. Вдишваш и издишваш и отново. С всяко дихание светлината става все по-ярка. С всяко издишване освобождаваш стари блокажи и страхове. Вдишваш и издишваш и отново.
Сега си представи, че стоиш в градина пълна с изобилие. Наблюдавай тази градина. Опиши в съзнанието си всеки цвят, всяко дърво, всичко, което виждаш и идва във въображението ти. Може би има плодове, цветя, светлина, радост и възможности. Всичко, което желаеш, расте около теб и чака да го събереш. Вдишай аромата на успеха и благополучието. Усети богатството и радостта в тялото си. Позволи си да почувстваш, че изобилието е вече твое. Естествено, без усилия, свободно и в хармония. Вдишваш и издишваш. И отново. В твоята цветна градина няма никой друг, освен теб. Почувствай се в хармония с Вселената. Потъни навътре към вътрешния ти свят и се усети в кожата си. Силен, автентичен човек, който може да постигне всичко, за което мечтае с лекота. Фокусирай се върху дишането и повтаряй тихо на ум следното. Аз заслужавам изобилие във всяка сфера на живота си. Всеки ден се отварям за възможности, които ми носят радост и благополучие. Изобилието идва към мен с лекота и увереност. Моята енергия привлича любов и вдъхновение. Благодарността ми разширява потока на благополучие в живота ми. Дишай, издишай и остави тези утвърждения да подействат на съзнанието ти в тишина.
Сега представи си, че вече притежаваш всичко това, за което мечтаеш. Почувствай радостта, лекотата и сигурността. Благодари си вътрешно за всичко голямо и малко. Твоята благодарност нека бъде магнит за още повече изобилие. Остани в тази хармония, в този единствен момент, наблюдавайки струйката въздух, която нежно минава през ноздрите ти. Сега бавно върни съзнанието си към стъпалата и към онези здрави корени, които визуализира в началото на тази медитация. И изпрати нова, свежа енергия към всяка една част на твоето тяло. Можеш да раздвижиш краката, ръцете, главата си. Не дей да бързаш. Позволи си време за нежна адаптация. Поеми дълбоко няколко вдишвания, направи кратки издишвания. Раздвижи пръстите на ръцете, на краката. Не бързай да отваряш очите. Направи това, когато усетиш готовност. Носейки усещането за изобилие, мир и увереност през целия ден. Когато решиш да се изправиш отново, направи го бавно, затвори очите си и изпрати от тази хубава енергия на най-близките си хора, с пожелание да бъдат здрави, щастливи. Пожелай си нещо лично и за себе си и го постави в някое кътче на съзнанието ти, за да се върне при теб желанието ти, тогава, когато имаш готовност да му се зарадваш истинско. Аз ти благодаря, че бяхме заедно в това вълшебно пътуване. За мен е радост, ако съм успяла да помогна поне малко за твоето спокойствие и хармония. Ако работата ми ти харесва, абонирай се за каналът.
ще се радвам да ми се довериш отново. До нови срещи! С любов и благодарност от мен, Деница.